Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Така. Извинявайте за началото. Не видях, че се включваме. И Станимир Гилимачев. Здравейте, господин Гилимачев. Здравейте, господин Тодоров. Не сме се виждали бая време. Беше предизборна обстановка. И решихме да не се намесваме в избор. Защото, вижте, всеки можеше да каже, че изпълняваме политически поръчки. А знаете, и глобите са големи, тъй като в България умишлено направиха да бъде затворена така устата на неудобните въпроси, които трябва да се задават към кандидат кметовете. Това го има само в България. В Гърция, примерно в другите държави, забранява се да се говори по телевизия и по радио 24 часа преди... Кой взе властта в Ивайловград? Нашите или, или комунистите? Вижте какво ще ви кажа. Аз съм го казал много пъти. Все пак клеветите, които през годините ги правеше Българската комунистическа партия или БСП, не доведаха до добри резултати, просто те изчезват като партия. На някои места спечелиха господин Тодоров с компроматната война, която я водиха. Примерно миналата година митицата на Ивайловград беше проверявана на 20 пъти, 20 проверки с фалшиви сигнали. Също се каса и за много така региони на страната. Виждаме и сега как скачат, че имало фалшификация на изборите, някъде може да имало, но специално за София. Аз ще ви дам един пример. Най-много боли, когато изгубиш с малко. Преди няколко години борбата в Ивайловград беше между двама кандидати на БСП. Един е изключен от БСП, той се явява като независим, и бившия кмет Стефан Танев. И бившия кмет Ангел Петров изгуби с 17 гласа. Така че това е истината. Трябва да се научим да преглътваме и загубите. Ето, казват, имало купуване на изборите. Пълни глупости. Аз съм бил заместник-председател на комисия по време на президентските избори. Ето, в моето село водеше господин Румен Радев. Тогава те защо не казаха? Значи, когато печели нашия човек, а в момента политическата обстановка в България е следната. Води се компроматна война. Не казвам, че ГЕРБ нямат грешки, но компроматната война идва от едно лице, Румен Радев, който стана със течение на обстоятелствата президент на Република България. Те първо предстоят да му бъдат изкарани документи за неговата втора съпруга, да лавери с военни имоти. Всичко това е доказано. И те за това скачат и срещу избора на новия главен прокурор. Когато трябва да се заговори за техни престъпления, иначе казват колко са лоши ГЕРБ, аз не казвам, не защитавам. Знаете, че в България беше разбито и дясното пространство, но това е тема, някой път ще направим един така обзор, но сега сме с... така искаме да поговорим за Ньойския договор. Ние с вас направихме няколко предавания, но нямаше как, тогава показвах едни некачествени снимки. А сега искаме конкретно да говорим. Господин Тодоров, много малко хора знаят, че преди 100 години, когато се подписва тъй наречения Ньойски договор, българското население в Западна Тракия е подложено на нечуван геноцид от страна на гърците, но затова нашите медии мълчат, като постоянно ни втълпяват колко са лоши турците, колко са лоши те, че прогонили нашите българи от изконните земи в Западна Тракия. Ами, господин Тодоров, как си обяснявате? Действително, ние с вас сме правили предаване. През 1913 година, действително, в Ивайловградския край, в Западна Тракия, които сега селища са в пределите на Гърция, става едно от най-жестоките кланета, по-жестоки от баташкото, но за тях нашите историци мълчат.
понеже там са замесени нашите православни братя гърците. Редом с турския башибузук, там не е участвала редовна турска армия, а разбойнически чети. Редом с турския башибузук участват и гърците. Примерно, черквата в село Покрован Ивайловградско е разрушена. Там са изклани елита на селото, като в това пъклено дело участват гърците, защото селото преди това е било едно от бунтарските села срещу гръцката патриаршия. Те са ги карали да се чуркуват на гръцки език. И тъй като те са бунтари, приемат униятството и по този начин те си навличат омразата. Но как да си обясним факта? 6 години по-късно след клането, българи и турци се обединяват срещу ньойски диктат, срещу гръцката окупация на Западна Тракия. Това, ние с вас сме правили много предаване, нека да покажат снимки, от които съм донесъл. Благодаря. От ньойския договор. С Георги Демитров. Първото видео, колеги. Да. Ето сега, какво искам това, защо тези снимки са свързани с Георги Димитров и ньойския договор. Спомните с вас, ние направихме едно предаване за Георги Димитров, когато те отиват на мирната конференция в Париж. Нека дават и другите снимки. Когато отиват на мирната конференция в Париж, там участват няколко комунистически разбойника. Димитър Маджаров и Добри Терпешев. Кой е Добри Терпешев? Добри Терпешев е един неграмотен селянин от Любимец, който след завземане на властта от червения башибозук в България след 9 септември 1944 година, той става министър без портфейл. И този човек е пратен, който преди това прави изявление в Дидея Гач. Ето, това е Добри Терпешев, арестуван по обвинение за атентата в черквата Света Неделя. Това е снимка от Хасковски затвор. И този човек, който прави в Александрополис или старото му име Дидея Гач, когато през 1941 година българското, т.е. Беломорието е върнато на България, но само т.е. имат областни управители, но цялата власт е в ръцете на германците. Вие това го знаете, господин Тодоров. Но въпреки това българите приемат с радост това събитие. Обаче събитията се променят. Съветските войски нахлуват на Балканите. В това число България е окупирана от съветския башибозук. И този неграмотен селянин отива в... Ние сме показвали много пъти, и пак ще я покажа тази снимка. Отива в Дедея Гач. Там прави своята прословута реч, че тук никога не е било българско и всеки, който се нарича българин, е фашист. Гърците почват да свалят българското знаме, това сме го казвали друг път. Войник български се опитва да спаси българското знаме, този неграмотен селянин дава разпореждане да бъде разстрелян. И същите тези хора отиват на мирната конференция в Париж да защитават господин Тодоров българските национални интереси. Как ще стане това? Аз не пообирам. И вече тази гавра продължава години. Спомните си какви кампании, че колко пари имаме да взимаме, виждате ли, нали, милиарди от Турция, милиарди от Гърция и така нататък. Но не казваме, че именно тези хора са продали българските национални интереси. Един-единствен, който се е опитал, въпреки че той също е комунист, това е министър-председателя Васил Коларов, да защити българските национални интереси, но дето се казва късно и люби за китка, когато негови хора са му подлели вода,
когато ти правиш изявление, че това не е било българско и никога не е било българско. Ето какви национални предатели са управлявали България. Накратко, с какво се е занимавала тази организация? Като когато се основава българо-турското правителство, хората са имали голяма надежда, господин Тодоров. И много малко хора знаят, и аз ви моля да влезнете във връзка и да поканите бивши общински съветник, внука на Страшимир Дочков, и го познавате, да гостува при вас, да каже за дядо си интересни неща, тъй като каква е съдбата в един от министрите, в които участва българо-турското правителство, е доктор Страшимир Дочков. Той е по убеждение социалист и основател на вестник Работник, на вестник Социалист. Обаче, след 9 септември неговия паметник в Свиленград е хвърлен по нареждане на неграмотния селянин Добри Терпешев, е хвърлен в река Марица. Така че някои герои трябва да бъдат реабилитирани. Та тук, в това българо-турско правителство, влизат и българи и турци, нали, примерно като министър на войната е Фуад Бей, като министър на външните работи е Недим Бей, на правосъдието Абдул Хамид Ефенди, на търговията доктор Страшимир Дочков, на пощите и телеграфите Вангел Георгиев, на общественото образование Джалал Бей, на финансите Тефик Бей, на вакъфите Хюсни Ефенди и на обществените дела Коста Георгиев. Това са, дали, участниците в българо-турското правителство в Гюмюрджина или сега Комотини. Като генерал-губернатор, нали, на областта е френския генерал Шерпи. Така, не знам дали доста хора, нали, са запознати с тези исторически факти. Но защо не успява дейността на тази организация? Както знаете, че комунистите, тя поначало в тяхната идея е разбойничеството, като вътре в, нали, в тази българо-турска тракийска революционна организация, преди това, когато основават и взимат решение да действат в Западна Тракия и Ивайловградско, организацията е основана в село Казак, община Ивайловград. И там става едно разцепление в самата организация, тъй като Димитър Маджаров и Иван Максимов, те помежду си се самоубиват. Започват да изнудват българското и турското население. Димитър Маджаров, Иван Максимов и други комунистически разбойници от българо-турската тракийска революционна организация започват да изнудват българското и турското население. Данък тютюн. На всеки килограм тютюн те им искат по един лев. Ушким за издръжка на организацията, за делата на тракийската организация. Но да не забравяме, че в тази българо-турска тракийска организация и в това българо-турско правителство участват и дейци на ВМРО. Като Таню Николов. Таню Николов се противопоставя на тази разбойническа банда, съставена от тези комунистически главорези. И което е най-лошото, Таню Николов, след 9 септември, вие знаете, ние сме правили друг път предаване, каква му е съдбата. Той е разстрелян като куче в Асеновград, а преди това изтезаван от червените бушибузуци, защото той знае те с какво са се занимавали. Това, нали, е накратко с фактите, които трябва да знае българския народ. Защото когато ние искаме да извоюваме дадени права, когато нас налъжат, че ще получим обезщетение по спогодбата Моловка в Андарес, да, някои хора взимаха, но не всички, и не знам защо срока не беше удължен, много малко хора взимаха обезщетение. Този въпрос за последно го поставих на господин Красимир Примянов на 29 септември в град Одрин, Република Турция, господин Тодоров, където бях там по повод 150 годишната на храма Константина Елена и където станахме свидетели как гръцки владици не допуснаха български свещеници да служат в нашата българска църква. Това иска да кажа и нека да покажат
снимки. Втората група снимки. Втората група снимки и тогава вече да включим и зрители и така. Та, това е господин Тодоров. Много малко неща от нашата история се премълчават, а ние с вас направихме, може би бяхме първите в България, в български ефир. Ето това са участниците в българо-турското революционно движение. Ето тук това са те. Пак, между другото, там влиза и Митю Ганев, прочутия комунистически разбойник. Поначало той нямало от страна на тракийската организация, всички са били разбойници бивши, също и от турска страна. Примерно един от участниците в в Хаско, където са ги, след 9 септември хората са вярвали в новата власт, че ще им решат проблемите, правят манифестация да живее 9 септември 1944 година, но уви, остават празни надеждите, господин Тодоров. Това е, нали, самата истина. Ето това са така снимки от време уно и благодаря на Държавния архив град Хаско, нали, за предоставените снимки. И господин Тодоров именно в тази организация те са се занимавали повече с разбойничество, кобери на мандри, кражба на злато, принуждавали са тези по-богатите бежанци да им дават пари и така нататък. Това е, нали, накратко, което искахме да кажем за Ньойския договор. За съжаление, господин Тодоров, ние винаги нас са науправлявали национални предатели и продължава да науправляват такива хора. И много жалко, че българското население вярва на тези комунистически пропаганди и чета в днешния брой на вестник Златна възраст, господин Тодоров. Отново петата колона на един агент на държавна сигурност, на бивш шеф на държавна сигурност Бончо Асенов. И виждате ли, идват тук турските терористи, ще режат глави и така нататък. И много пъти съм казвал, това е последната сламка, за която ще се хванат бившите комунисти, това е национализма, господин Тодоров. Защото те по честен начин не могат да спечелят избори. В момента, виждате, имаше шпионски скандал отново замесена Русия, примълчават се тези факти, ние с вас сме правили предаване, казвали сме как по времето на Иван Костов беше изгонен руският дипломат Смирнов, там беше замесен и мой втори братовчет, казвал съм много пъти, Наско Гелимачев, който се представи за академик, един прочут мошенник. Ами не само той, там беше замесен покойник Карамитрев, Боян Сареев. И знаете ли каква беше тяхната цел, господин Тодоров, тогава? Каква беше руската политика и до някъде те успяха да я наложат в България, тъй като имаме много райони обезлюдени. За да ни навладеят турците, те искаха да заселят наши българи, които живеят в пределите на Русия. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Ало? Да! Това предаване с Станимир Гелимачев директно ли? Да! Нарадвам се, че случайно попадам. Днеска се чухме няколко пъти, но в друго предаване. Станимире, това, което казваш, е абсолютно вярно, в 100% всичко това, което казваш, но аз искам да припомня на нашите зрители, че онова, което се е случило в Одринска Тракия, в нашата Одринска Тракия, е просто потресаващо. Оказва се, че турците, които не са нито православни, нито християни, са много по-близки до нас и много по-верни до нас, отколкото гърците и измикяри. Онези безчинства, които са правили гърците, не са сравними с онова, което са правили турците. Просто съм потресен от всичко това. Аз ги знам тези факти, защото съм ги чел. Но искам да развиеш още малко повече темата за съдбата на българите от Одринска Тракия. Защото аз съм дълбоко съпричастен, да, с тях. Ще ви кажа и за това. Защо се стига за клането през 13-та година в Одринска Тракия, господин Тодоров? Знаете, по време на Балканската война, до тогава българи и турци живеят в мир и разбирателство. Знаете, по време на младотурската революция на нашите българи са дадени права. На турска служба дори са наши герои, като Яни Сандански и други. Но през 12-та година, не знам кои са инициаторите,
България е въвлечена на никому ненужна война. Като някой им втълпил, че трябва да си върнем една от несправедливия Сан-Стефански договор, трябва да си върнем Одрин, той бил български и така нататък. Аз съм чел вестници малко преди Балканската война, да, които много приличат на някои наши днешни герои. Да си върнем, да, нашето, и отиват в Одрин. Започват българите да грабят, да убиват, да изнасилват. Тези събития, съжалявам, че тази демокрация не дойде по-рано, тези издевателства, които са ги правили българите, бяха разправени от моята баба на баща ми, майката. Тя почина през 86-та година, когато са ставали тези събития, тя е била на 14 години. И много пъти задава въпроса: вас гониха ли ви турците? Казва: моят татко беше, те са бежанци от Мала Азия. Моят татко, казва, беше кмет на Чаталтепе. Всичките ми, нали, брати там, нали, казва, са учиха в гръцки училища, защото други не е имало в гръцки училища. И казва: много добре си живяхме с турците до Балканската война. Обаче, една година по-късно, действително българите завземат Одрин, превзета е Одринската крепост, но безчинствата, които те са правили, след една година се стоварват върху мирното население от Одрински велаят и малко Търновско в това число. Така че тези факти не бива да се примълчават, а вие знаете, тогава България, тя е съюзник и с Сърбия, и с Гърция, а по-късно до слука е развален господин Тодоров. До това нашите историци примълчават тези исторически факти и аз за това напомних, независимо с всичките кланета, които са станали през този период, през 19-та година българи и турци се обединяват срещу гръцката окупация на Западна Тракия. Това е. Здравейте! И още нещо забравих, прощавайте, господин Тодоров. Преди няколко години Вартоломей Цариградски, който е българомразец в червата си, това Станимир ще го потвърди, да, премахна най-безцеремонно паметника и статуята на екзархантин първи от българската църква Свети Георги в Одрин. Спомните ли си това нещо? А не, той не е премахнат. Това, той когато не е в... дойде в България, президента Плевнелиев го награди с най-високата българска награда за признание за това, което е направил. Срам и позор! Срам и позор за всички нас! Благодаря. Сега да ви кажа. Чакай само аз да добавя. Да. Това е нищо. Вартоломей е почетен гражданин на Пловдив. Именно. Това не знам дали знае нашия зрител. Не го знае, така аз ще да кажа. Сега, той е прият за почетен гражданин по предложение на пловдивски митрополит Николай. Да, във връзка с... Сега да ви кажа, тъй като аз съм единственият българин, който снабдява нашите православни християни в цяла Турция с християнска литература, аз организирам дарените и така нататък, и винаги за тези събития съм пръв. Нали, кога трябва да бъдат там литургии? Сега, забрана да служат български свещеници за църквата Свети Георги няма. Проблема е църквата Константин и Елена, там където е построен паметника на екзарх Антим I. Паметника се стои. На въпрос на Надежда Нейски, вие си спомнят, че аз ви изпратих снимки, вие ги показахте, бяхте първата телевизия. Снимките от този въпрос го зададох на Надежда Нейски. Защо това е допуснато, защо не е съгласувано? Все пак да не забравяме, че нашата църква е под управлението на Вселенската патриаршия. И как Вартоломей казва, че не е имало разрешение, а да не забравяме, че когато беше осветен паметника, там присъстваше убития варненски и великопреславски митрополит Кирил. Той освети паметника. А той, за да отиде да служи там, той трябва да има разрешение от Вселенската патриаршия. Но тук, с разговор с господин Красимир Примянов, който има преди два дена, бях в София, бяхме на едно погребение и там се срещнахме, и запитах каква е причината. В момента, казва,
не е толкова паметника, колкото казва Вартоломей не прави спънки за това, че Българската православна църква не призна Украинската православна църква. Това са думите на господин Красимир Примянов. А гърците я признаха, нали? Или македонците я признаха? Гърците я признаха. Да, те я признаха. Имаше и служба, нали, присъстваше в Цариградската патриаршия, където се предаваше директно по всички гръцки телевизии. Аз и гледах службата. Там беше независимия украински патриарх. Дали тези, които признават? Сега не, гърците били, да, русофили, подчинени. Аз и признаха Украинската църква, а ние не щем, нали? Да. Ето за какво става, дали, въпрос. Има зрител. Здравейте! Здравейте! Паметника на Антон Първи не е в Света Георгия, а е на Константин и Елена. Да, да, ясно. Сега, искам само да напомня и на този зрител, който се обади, и на там на това. Правете разлика между разорението на тракийските българи през 13-та година след Балканската война и гръцките безчинства след Първата световна война. Защото Балканската война, да, война е, нашите напредват, уния, обаче сега не знам, доколко не съм чувал нашите да са изтребвали, да са избивали турци. Обаче, при турското настъпление 13-та година, това е война, да, но тя прави етническо прочистване. Тя не, си, не само си се взема териториите чак до граница, до Малко Търново, но прави етническо прочистване на българите с Ятаган. Това е разликата. А същевременно, след 2 години, 15-та година, също така 1,5 милиона гърци са избити от турците и са преселили в Гърция. А това, след Първата световна война, тази, тя се казва Гюмюрджинска Тракийско-Турска република, не българска. Господине... И начало с Никол... Войвода, бе, Тар Войвода, Тар Николов. Господине, това няма... Това, тази република е създадена съгласно Ньойския договор, където една точка в Ньойския договор има за защита на етносите в отнетите територии. И точно за това е създадена. Тази република е създадена за защита вече на турци и на българи от гръцките изтъпления върху българското и турско население. Това е след Първата световна война вече. Аз говоря за съвсем различни неща. Тоест, той е прав за доста от нещата, но защо се стига до това клане? През 13-та година етническото прочистване, нека да си зададем въпроса. Защото всичко това се стоварва върху българите, а тези изнасилвания и грабежи, които стават убийства прямо мирното турско население, са вършени и от българи, и от сърби и гърци. Знаете, че ние сме съюзници. А по-късно ние се разваляме до слука. Ето тези неща, които не трябва да се премълчават, както и аз споменах, че Яне Сандански е на турска служба. Защо? Така че това са неща, които не трябва да ги премълчаваме и да не се допущат повече в нашата история. Защото господин Тодоров, както на противопоставят в момента, вие виждате Бончо Асеновци. Извинявайте, но няма такива. Вие знаете ли, аз така обичам да се обаждам и в други телевизии. Ами, мен най-много ми оплюват, когато отричат, казват, че ако си отишъл в Кърджали, ако ни говориш на турски, ни ти давали хляб. Пълни глупости. Това може само един ненормален, един простак да го твърди. Второто нещо, господин Тодоров. С вас направяхме предаване за атентатите, които са извършвани на територията на България по време на комунизма. Тогава някои от атентатите се стовариха върху турското население, това беше пропагандата на комунистическата партия, с цел да почне етническото прочистване в цели региони на страната, да прогонат тези наши сънародници, като им втълпяваха, че дигали турски знамена, че искали автономия в Кърджали, че били инжекции в Шуменско, в Разградско на новородени българчета, да не може ли да се... и така нататък. Ма пълни глупости това бяха. И много от атентатите,
самия Иван Дочев в своята книга, аз колко пъти показвах 6 десетилетия борба против комунизма за свободата на България, той казва в кои региони са правили атентати и крайно време да бъдат отворени архивите на Държавна сигурност. Но господин Тодоров, те няма да бъдат отворени, тъй като все, там все още работят болшевишки агенти. Ало! Ало! Слушайте! Няма. И господин Тодоров, и това нещо се втълпява на хората вече години наред. Години наред. Ама такава злоба, аз не виждам, тя не е необходима на никой. Който не е отишъл да гостува в Българо-Мухамеданско село или в български граждани от турски происход, ама то ще бъдеш така добре посрещнат. Господин Тодоров, знаете ли какво стана? Аз съм го казал много пъти. Сега, когато и ВМРО, моите приятели от ВМРО реват, виждате демографската криза. Цели села се обезлюдиха, където живееха предимно български граждани от турски происход. Те бяха хората, които храняха българското население. Нямаше в турско семейство да няма 10-15 крави. Да няма, да не говоря по време на комунизма, това беше. Да нямат кози и овце и много от млекото и яйцата, които стигаха до пловдивчани, софиянци, бяха не от тъй наречените кизисета, а от частния сектор. В те кизисетата, те, ако не беше частния сектор, те не можеха да задоволят населението. Аз поне съм жив свидетел, как сутрин баба ми издуи млякото от козите и го носи на изкупателния пункт. Също беше яйцата. Аз съм го правил лично като закъсам за пари, носи ги в магазина яйцата, продавам ги на магазинера, там бяха по 10 стотинки, нали, зависи от размера и така нататък. Така че някой да ми говори, че виждате ли, че демокрацията унищожи селското стопанство. Селското стопанство беше унищожено, господин Тодоров. Нямаше кой да работи. Да не забравяме детския труд. Първи клас съм бил ученик, отиваме първия ден откриване на учебната година, на втория ден да събираме бадеми, да в лозовите масиви на Ивайловград и основно реколтата нямаше кой да работи в селското стопанство. Разчитаха на войниците, разчитаха на студентите, студентските бригади, а комунистите ходеха си, живееха по вилите, по моретата, идяха, пиеха. И затова ние сме на това положение. И не сега да реват за ония строй. Да, за тях това беше рай, докато детският труд и никой, този труд, който ние полагахме като деца, на нас не ни беше заплатен. Ето за какво ние говориме. И когато говориме за етническо прочистване, за мен 80 събитията около възродителния процес си бяха етническо прочистване. Здравейте, последен зрител. Точно така, господин Гилимачев. Ревът, защото им е мъчно за ония времена, в които вкарваха олигофренските си деца по втория начин в университетите. Днеска разказах на господин Тодоров и на един друг повреден зрител, как вкарваха по втория начин децата си. Сега ще си спомних си просто как имаше феномена комунистическата порнография РАПФАК. Помните ли го, господин Тодоров? РАПФАК. Да. Работническите факултети. Това беше една ужасяваща комунистическа идиотия, която дори у нези деца, които не можеха да се явят на изпит, комунистически олигофренчета, ги вкарваха в производството за месец-два, след което по линия на БКП и на ДКМС ги вкарваха без изпит в университетите. И точно тези олигофренчета бяха главните действащи лица в нашите потоци и в нашия институт. И тук искам да се обърна и към един зрител, за когото напоследък разбрах, вие ще ми кажете вярно ли или не, че се е погрижил един ваш водещ в телевизията да загуби за втори път работата си. Вярно ли е това или не е вярно? Моля ви да ми кажете. Не съм чувал. Моля ви да ми кажете. Не, да, благодаря. Така.
Господин Тодоров, винаги ще бъдем така носители на истината, защото много от фактите, които бяха примълчавани, те доведоха до едно озлобяване на българското население, противопоставяне на българин срещу българин. Ние това повече не трябва да го допущаме. Искам преди да свършим предаването, много зрители казват да сме направили отново едно предаване за инвалидите и правата им, тъй като има някакви нови изисквания. Това ще помислим, но тъй като при мен господин Тодоров е проблем транспорта. Защото това предаване е хубаво да стане преди обяд. Имам влак, но той е несигурен. Много пъти този влак закъснява и по 2 часа. Миналият път с 2 часа закъснение, тъй като не е имало локомотив да тръгне от Пловдив. Някой път трябва да бъде с мотрис, а някой път е с вагони. Дали различно е? Така че, първо ще видя, ако имам удобен превоз, ще направим такова предаване, тъй като промениха се много така закони за хората с увреждане. Има сега нови изисквания за отпущане на помощни средства. Пак едно унижение, нали, тези майки, които в момента пак стачкуват, искат оставката на Валери Симеонов. Аз не мога да разбра, господин Тодоров. Нали, миналата година уж тяха да искат за по-големи привилегии на децата с увреждане, а ето днес аз занимавах, преди да дойда във вашето студио, занимавах Българското национално радио. Вчера ми се обажда една майка, която има дете на 3 години от синдром на Даун, им казва, че ще минат на ТЕЛК чак март месец. За какво говорим? Така че ще направим такова предаване. Пожелавам всичко добро. Нека на 27 ноември да отбележим с достоинство несправедливия Ньойски договор и да не забравяме нашите сънародници в Западните покрайнини и Македония, където там може всякакъв да бъдеш наричан, но не е българин, и геноцида срещу българското население продължава. Само преди десетина дена беше забранено да бъде прожектиран български филм в нашия културно-информационен център в Босилеград. Това е. Добре, благодаря и сме живи и здрави. Продължаваме. Довиждане.